Господин Стойков, остат няколко дни до началото на Мондиал 2022. Така, има ли вълнение във вас като треньор на национален отбор и предвид това, че ще се проведе най-големия форум, футболен форум в света и какви са очакванията ви? Разбира се, като всеки човек, който е в футбола и футболната общественост, наистина вие го казахте, че това е най-големия форум в света. Очакваме с нетърпение така започването. Разбира се, малко по-особен като период в годината, в който ще се проведе. Мисля, че ще бъде така на изключително високо ниво. Какво е по-различното на този мондиал в Катар, който ще се проведе на практика в средата на сезона? Еми, наистина е много различно. Състезателите от клубните си отбори, от първенства, направо влизат в лагер на национални отбори, след това веднага се продължават пак първенствата, така че не са имали достатъчно време самите отбори да се подготвят за... да са отделени, да се подготвят за финалите на световното първенство. Но се надявам, че мачовете ще бъдат на висота и футбол ще бъде на високо ниво. Доколко проблем за самите треньори е това, че през лятото реално нямаше кой знае каква голяма почивка за тези футболисти, които правят по над 50 мача други през сезон. Сега беше натоварен графика, трябваше да си изиграят и мачове в първенствата и в евротурнирите. И на всичко отгоре, пък, както казахте и вие, националните селекционери имат максимум 10 дни, даже 10 дни са много за подготовка на преди световното. Така, аз съм на мнение, даже че трябва да се върнем и още малко назад, може би година-две, като включим и прекъсванията заради пандемията, след това доиграване на срещи, европейски турнири, национални отбори, Лига на нациите. Така че събра доста сериозен брой срещи, които състезателите изиграха. Доста специфично относно тяхното състояние и ще бъде наистина предизвикателство за селекционерите си, за да изкарат максимум от състезателите за този голям форум. Тези контузии, които се получават на практика, са така може би очаквани на фона на тези много мачове, които се събраха в този кратък период. Аз съм сигурен, че всички отбори разполагат с сериозни щабове и са направили добре сметката и имат очаквания така състезатели да отпаднат за определен период от време, но групите са доста разширени и мисля, че треньорите и техните щабове са предвидели това и ще успеят да изкарат максимум от потенциала на отбора. В тези мачове, последните мачове преди самото първенство, правеше ли впечатление така някои от играчите да се пазят за световното първенство, да не получат контузия, гледайки техните съотборници, които един по един отпадат? Аз съм убеден, че всеки един състезател в главата му е представянето на световното първенство. Не мога да го нарека, че умишлено се пазят. Може би подсъзнателно има моменти, в които не са на 100%, а то няма как и да бъде. Все пак всички са хора, няма как да бъдеш постоянно на 100% или на максимум. Но при всички положения в главите ми е представянето на световното първенство. Мисля, че всеки ще даде максимума от себе си и се представи на висота на този форум, защото наистина това е най-големия форум в света, както казахме. Вашия фаворит кой е предвид факт и за кой ще стискате палци, след като за съжаление България не участва? На мен лично ще ми е много интересно. Първо, груповата фаза, групата на Бразилия, Сърбия, Швейцария и Гана беше, да. Тази група ще ми е първо интересна, груповата фаза, след това отбора на Испания така представлява сериозен интерес за мен. Мисля, че Испания направи много силно европейско първенство. Единствен отбор, който надигра Италия. Италия ги победи, знаете, нали, европейското първенство. Ще им бъде интересно тяхното представяне. Имат млади състезатели в отбора. Една нова вълна, която се задава в отбора на Испания. Гави, Педри, Феран Торес, така че ще ми бъде изключително интересно тяхното представяне. Отбора на Бразилия също, с Родриго. Въобщето всички мачове ще са интересни. Доста от тези млади звезди, които сега навлизат в футбола, са израснали на практика пред очите ви, тъй като вие доста време водите младежки гарнитури на България. Така,
кой очаквате и кой смятате, че ще бъде футболист, който ще, звездата му ще изгре още по-ярко на това световно първенство? Трудно да се каже. При всички положения ще има състезатели, които ще оставят така най-силни впечатления. Наистина доста така в жребиите, в квалификациите се насрещате с доста силни отбори. Англия, Франция, Германия, Холандия, Испания, Португалия. Не знам. Наистина очаквам с интерес представянето на Мейсън Маунт, Фил Фолдън, които бяха тук в Стара Загора, когато играхме с Англия. Леао от Милан в отбора на Португалия, така че ще им бъде интересно наистина тяхното представяне и тяхното развитие като футболисти от топ ниво. Прави впечатление, че вие засегнахте и темата с Испания, те на практика нямат някоя звезда от голяма величина, но пък в същото време дава шанс на младоци като Педри Гави, който беше избран за най-проспериращ млад футболист. Също и в Германия, където Джамал Мусиала, Кай Хаверт започват да получават все повече игрово време. Така, може това да се превърне в световното първенство на младите футболисти, тъй като наистина в почти всеки един отбор има футболисти на по 19-20 години, които са водещи и реално ще трябва да носят отбора на гърба си. Вижте, тенденцията не е само световното първенство, тенденцията в футбола стана така, че играчите стават все по-млади, все по-бързи, все по-високи. Това го налага развитието на футбола. Тая динамика, която е в съвременния футбол, изисква точно това. Така че моите състезатели много по-бързо се възстановяват на натоварване, нямат хронични контузии, по-бързо се възстановяват от и каквито и контузии да имат. Другото, което младият състезател, нали, първо е много по-висока стойност, като в перспектива, като състезател, като цена. По-лесно може да се моделира самият той да се отстранят грешките, така че тенденцията в световния футбол е такава. Все по-млади състезатели навлизат в професионалните отбори и дават така нужната атрактивност на футбола. Във всяко световно първенство има и един от големите фаворити се проваля. Кой ще е този, който ще се провали сега според вас? Какво да кажа? Първо големия липсва ще е Италия. Италия с 4 световни титли. Това е големия липсващ. Интересно ще бъде представянето на последния световен шампион Франция. Те винаги са фаворити в тези големи форуми, но надявам се да няма така наистина провал, тези топ отбори да се стигнат до финалната фаза и така да направят едно запомнящо световно първенство. На европейските отбори винаги им е трудно, когато световното първенство не се провежда в Европа. От тази гледна точка някои от африканските, азиатските, тъй като Япония и Корея наистина се развиват доста сериозно в футбола, може да се превърне пък в приятната изненада. Аз по-скоро очаквам приятната изненада наистина да от тези страни, може би от африканските страни. Доста се развива футбола в тези географски ширини, виждате колко сериозни състезатели излизат. Така че очаквам така да има приятни изненади от в тази посока. И така, финално, вие сте селекционер на младежкия национален отбор до 19 години. Ваши състезатели вече са и при младежите, и при мъжете. Направихте едно много добро първенство в Варна и в Албена, въпреки че отбора не успя да се класира в следващата фаза, изиграхте много силни мачове. Ваш футболист, дори който вие взехте в Варна, започва все повече да се гласува доверие на него в Левски, в лицето на Борислав Ропанов. Виждате ли лъч надежда за българския футбол? Тя нашата роля е такава. Всички най-талантливи състезатели, които попадат в националния отбор, да вървят нагоре, да се развиват, да спечелят местото си в младежката гарнитура, в А отбора. Доста състезатели има вече и в А отбора с подмладяването от господин Кръстайч. Това е нашата роля, да даваме път на тези състезатели, наистина да усетят нивото, международното ниво и квалификациите, и елитен кръг, и европейско първенство в финали са участвали. Така че всичко е в техните ръце и трябва много труд. Много труд, много решение, дисциплина и успехите ще дойдат. Благодаря.